В навечерието на 9 май парламентът прие декларация по повод 70 годишнината от капитулацията на нацистка Германия във Втората световна война. За гласуваха 141 народни представители, 4 бяха против, нямаше въздържали се. С декларацията парламентът изразява признателност към българските войни, сражавали се във Втората световна война, и осъжда всички форми на ксенофобия, екстремизъм, неофашизъм и насилие, като призовава към въздържане от действия, водещи до нови разделителни линии в Европа. По време на обсъждането и станаха ясни и различните политически симпатии на отделните партии по повод историята. Аз смятам, че трябва в тази декларация да бъде отразена историческата истина, а тя е, че акта за пълна и безусловна капитулация на нацистка Германия е подписан на 8 май 1945 година. От БСП заявиха, че документът няма да има историческа достоверност и актуално политическо съдържание, тъй като не се подчертава ролята на Съветския съюз и антифашистската съпротива. Сега какво? Толкова се промени историята за 10 години, че вече имаме право да не почитаме тези жертви, така ли? За нас от Атака това е неправилно. Но истината е, че не благодарение на дясната, а благодарение на лявата част на тази зала, България не може да постигне обединение около историческата истина и около националната си трагедия. Затова нека поне подкрепим малкото, което ни се предлага, защото той е достойно. Защото вие не можете да превъзмогнете днешното разделение между тогавашните съюзници във войната. Това, че те се разделиха много бързо с пускането на желязната завеса в Европа, не означава да се отрече ролята на съюзените народи, които по-рано или по-късно се включиха в тази война и имат своя принос за победата над фашизма. По време на дебатите депутатите Росен Петров и Янаки Стоилов се скараха дори за повода, кога е писана песента «Вставай, страна огромна я». Стоилов твърдеше, че песента е за Втората световна война, а Росен Петров, че е написана за Първата.